Брат, какво вече става 13? Не, то вече е на 2 части. Късно вече. Не, ще можем. Не, няма да можем, защото аз добавя гафовете от... А, морето! А, не, това не е морето. Не, ще можем. Аз ще добавя гафовете. Няма да стане. Знаеш ко? За 5-ти епизод ще направя 5-ти епизод, след него 6-ти епизод ще бъде с всички гафове. Нали? Това е добра идея. Морето! Карам с 90 км в час от няколко минути и едва те настига. Първо бе, водиш ме с 0,5 км. Вече е 14 минути караме. Супер. Но верам, Печо, ти чува ли си една игра Forza Horizon 3? Ко? Не. Forza Horizon. Не. Ко, хоро ли се играе там? Какво? Има хоро ли се играе? Не, Forza Horizon е с коли, с абсолютно всяка една кола в света. Можеш да имаш, буквално можеш да имаш всяка една игра и общо взето е абсолютно най-реалистичната игра, която можеш да си представиш. Буквално се едно си в реалния свят. След епизода ще ми я покажеш. Брат, снимаме почти от 15 минути. Проблема обаче е, че не може да се играе на телефон, първо. Второ, е много скъпа. Колко? Значи, в принцип се играе или на конзола, или на компютър. Ето и цената, мисля, че за компютър беше нещо от сорта на 160 лева, а за конзола също някъде толкова. Значи мога да се я взема. Нема сериозно това, дори по някакъв начин да успееш да я намериш, което е много трудно. Но спокойно ще успея. Не, или четворката е много по-реалистична. Чакай, че за малко ще се обърна. И знаеш кое е най-хубавото? Кое? Играта е онлайн. Окей. Иначе казано, ако разберем по какъв начин може да свържем в един сървър, можем да играем двамата. Добре. Първото. Първо, нали знаеш, първо трябва да си я вземе, което, брат, 160 лева. За 160 лева, колко много повече неща могат да се вземат. Може да вземеш 160 баници. Нема сериозно. Малко трябва да избирам дали да взема Forza Horizon 4 или нещо друго би си избрал. Дюнер. Особено, понеже ще си взимам сега за Коледа, какво беше, външни гуми ми трябва да са изтъркани. И освен външните гуми ще си взема и вилка, че моята вилка я няма никаква. Буквално аз нямам вилка. Вилка твърдак е моята. Ага. Брат, сега караме бързо, защото паметта мога ми свърши. Брат, буквално съм на червено. Спънето ми е на кафяво. Карам с максимална скорост. Ястай. Боря се с всичка сила. Давай, още малко. Не, край, завършихме. Айде бе. Добре, край. Добре, хора. Само искам да ми свърши рекламата. Това ме изнасилва. Мали. Помощ. Как да ти помогна? И така, хора, както виждате, Никола, я погледне на камера. Какво права? Добре, хора, това беше за днешния клип. Надявам се да ви е харесал. Лайк, сабскрайб, коментар и... Айде, чао!